Добре дошли на Панчарево. Щичане, маратонче. Друго си е да пише страникс на номера ми. Човек, успах се. Тук сме на 21 км, 700 метра денивелация и започваме с асфалта. Здравей, си мисля, що ми трябваше да бягам на 6 градуса температура. И защо се съблякох? Но пък се очаква да загрея, може би. Поне се потя. Тук направо съм местен. Миналата година участвах по този маратон. Завърших за 4 часа и кусор. Така че би трябвало сега да е по-бързо. Освен това и преди няколко седмици бях на 16 км дистанция на BG Marta Run. Баба Marta Run. Това разклонение на Баба Marta Run беше надясно. Така че това е ново. Поне за тази година. Забравих да се сложи гетите. И буките ми се напълниха вече. Пясък. Отнеме време. И сега, лошото е, че трябва пак да кача същия. Просто кеф, хората се снимат на него. Толкова е готин. Цих се. Сега надолу. Като гледам, предвали дъжд. На края. Тук поне 10-15 човека минали надолу. Мисля, че взех добра позиция. Чакушите ми изпукаха от слизането.
Ами това беше халф маратона на Панчарево от бегач.be. Взех си медалчето, изложих се този път, защото завърших с 3 минути по-бавно от миналата година. Това може да е заради просто мокрото време. Имаше доста кал по терена. Надявам се да ви е харесало клипчето. Ако ви се гледа още, имам в същия район още едно клипче на баба Марта Рън с кучето ми. Можете да го гледате тук. И като цяло благодаря, че гледате. Ейте, чао!